По традиция родолюбиви казанлъчени се събраха в двора на Девическия манастир във Ведение Богородично, за да отбележат 145 години от освобождението на Казанлък. Началото на тържественото честване даде за упокойна молитва в църквата във Ведение Богородично, отслужена лично от негово високо преосвещенство старозагорски митрополит Киприан в съслужие с казанлъчки духовници. Пред паметника, посветен на загиналите герои, казанлъчени бяха поздравени с поетична композиция на деца от група за художествено слово към Народно читалище Пробуда, село Копринка, и вокална група от Народно читалище Алеко Константинов, село Ясеново. На 8 януари се навършва 145 години от освобождението на град Казанлък. Една дата, която ще остане завинаги в паметта на поколенията. На присъстващите бяха припомнени величавите дати, в които Казанлък усеща своята свобода. Днес ние сме свободни да се наречем българи, да говорим, пишем и мислим народния си език, да останем в лоното на хилядолетното православие, да браним паметта на дедите ни, погинали, за да не забравяме заветите им и да не има на тази чудна земя България. Горди, непрекланящи глави, отстояващи името българско пред света и във времето. Девическия манастир в град Казанлък е едно емблематично място, свързано с руско-турската освободителна война. След падането на Стара Загора на 19 юли 1877 година, многолюден бежански поток се отправя към Балкана. Когато минават през Казанлък, част от хората се подслоняват в манастира, а сестрите, заедно с игуменка Екапитолина, се присъединяват към бягащите изплашени люди. Войските на Сюлейман Паша, преследващи бегалците, се настаняват в манастирския двор, като преди това избиват приютилите се там около 340 ранени и болни жени, деца и старци. Временно църквата е превърната в затвор, в който пленените български и руски войници са оковани, измъчвани и избивани. Всички дарения, пристигнали от Русия и другаде, са плечкосани, а стенописите в алтара и иконите – осквернени. При бягството си турците правят опит да опожарят храма. Казанлък е освободен за втори път на 8 януари 1878 година. Част от войската на генерал Светополк Мирски под командването на генерал Шнитников настъпва на 8 януари от Мъглиш към Казанлък. Именно тази част освобождава Казанлък. Тази колона тръгва към Енина и се включва в боевете за Шипка Шейново. Двоетажната сграда, източно от храма в двора на манастира, е предоставена за временна болница. Заедно с руските медицински сестри, монахините поемат грижата за ранените и болните. Но някои от тях остават завинаги в манастирския двор. Наред с гробовите на монахините са и тези на починалите от раните си опълченци от пета дружина, на българското опълчение и на руски офицери и войници. В ден като днешния, ние отново си спомняме за проявения героизъм от руските войни, българските опълченци и хилядите обикновени българи с признателност, която не ще помръкне през вековете. Поклон! Паметта на загиналите за освобождението на Казанлък бе почетена със свеждане на глава в едноминутно мълчание и поднасяне на венци и цветя.